Здравейте отново! Представям ви урок номер 3, който представлява инсталиране на MaxTrade ERP сервер, необходим за работа на клиентите на MaxTrade CTM. Инсталационната програма се намира на вашия десктоп, където сте свалили MaxTrade ERP сервер Install.exe. Стартирате я. Тук е необходимо леко да изчакате, понеже програмата е доста обемиста, съдържа в себе си база от данни. Изчаквате като се стартира, започва инсталацията, първата част от която е извличане на файловете, необходимо за да бъдат инсталирани. Тук се налага да изчакаме известно време. Файловете са вече извлечени и започва същинската процедура по инсталиране на сервера. В началото натискате бутона напред, съгласявате се с лицензните условия, натискате пак бутона напред, информация за потребителя въвеждате вашата, натискате пак напред, избирате директория, в която ще се инсталира продукта, по подразбиране тя е посочената тук, натискате пак напред, добавя се препратка в старт менюто, както и икона на десктопа, пак натискате напред, последната стъпка натискате напред. В момента започва копирането на всички необходими файлове за работата на програмата на мястото, което предварително сме посочили. Файловете са доста, затова е необходимо тук също да изчакаме известно време. С окончателното прехвърляне на файловете, инсталацията приключва. На последната стъпка от процедурата, програмата ни предлага да стартираме след приключване. Ето тук този чекбокс. Натискаме бутона край, при което вече инсталирания сервер се инсталира. Виждаме тук прозореца, който за момент се появява. Това, че е инсталирана програмата, може да видим, ако намерим тази икона на системния ни трей. Максимизираме прозореца на сервера, който представлява ето това нещо. В него имаме 5-6 пера за различни управления на сервера. Може да видим накратко бутоните, по-нататък в някои от следващите уроци ще ви покажем за какво служи управлението на сервера. Имаме бутон спри сервера, който като го натиснем можем да спрем сервера. Тук иконата виждаме, че посивява. Бутон стартирай сервера. Иконата става нормална, стартирам в зелено. За промяна на паролата на root потребителя бутони за управление на архивите, т.е. архивиране на базата данни и възстановяване от архиви. Перо за събития. Тук се виждат различни събития след инсталирането на сервера, които са се случили. Лог. Активните потребители, които работят в сервера. Настройки на програмата. Може би най-важното, правата за достъп на различните клиенти. Тук се описват всички компютри с IP или мрежовото си име, на които ще бъде инсталирана клиентската част на MaxTrade CTM и ще трябва да работи с този сервер. От тук се дава възможността за това. Помощна информация. Минимизираме прозореца, при което той изчезва от тук и се появява на системния ни трей. Програмата, от която ръчно се стартира сервера, иконата се намира ето тук на десктопа. Сервера е така настроен, че при рестартиране на компютъра той не се стартира автоматично. Ако желаем това да става автоматично, е необходимо да вземем тази икона и да я поставим в нашето старт меню. Стартъп, съответно тук трябва тя да се постави иконата. И това е необходимото ни за инсталирането на сервера. С това приключи и урок номер 3. Благодаря за вашето внимание.